Това е едно видео от поредицата Tested the Life in the United Kingdom. Това е един тест, който всеки гражданин на Великобритания, който иска да се натурализира, да стане британец, трябва да изкара. За целта той трябва да прочете книги като тези и да се подготви и изкара един тест с въпроси, на които трябва да отговори. За целта реших да подготвя голям брой от видеоклипове, в които ще ви покажа примерни въпроси на английски, превод на въпросите на български, отговори на английски и отговори на български. Така че, ако гледате тези видеоклипове, ще може да се подготвите и евентуално да вземете необходимия изпит и да станете британец, ако желаете. И така, нека видим поредния видеоклип. Примерен тест номер 2. Life in the UK. Въпроси, отговори и значение на български. Help for Bulgarians. Имаме за цел да помагаме на сънародниците в Великобритания. Едно от нещата, които трябва да направи всеки, който иска да вземе британско гражданство, е да премини успешно тестът The Life in UK. В следващите слайдови ще ви представим 24 примерни въпроса от официалния тест, които могат да ви се паднат. На всеки въпрос сме отделили по 2 слайда. В първия ще може да видите въпроса, значението му на български език, както и възможните отговори с превод на български. Във втория ще ви бъде представен въпроса с правилния отговор в червено. По този начин може да се упражнявате ефективно и да осмислите и научите по-лесно отговорите. Успех! Въпрос номер 1. What percentage of the UK population has a grandparent born outside of the UK? Какъв процент от населението в Великобритания имат баба или дядо родени извън Великобритания? 10%, 15%, 5% или 20%? Верният отговор е 10%. Въпрос номер 2. Which style of architecture became popular in the 19th century? Кой архитектурен стил придобива популярност през 19 век? Classical – класически, Simple – опростен, Gothic – готически, Neoclassical – неокласически. Верният отговор е Gothic – готически. Номер 3 въпроса. Under which king did the people unite to defeat the Vikings? При владението на кой крал хората се обединяват за да победят викингите? King Alfred the Great, крал Алфред Велики, King William, крал Уилям, Harold, Хенри I. Отговорът е King Alfred the Great, крал Алфред Велики. Въпрос 4. What is the fundamental principle of British life? Кое е фундаментален принцип в британския живот? Attending a church on Sundays. Посещение на църквата в неделя. The rule of the law. Закона на правото. Supporting your local team. Да подкрепяш твоя отбор. Taking parts in festival. Да вземаш участие в фестивали. Верният отговор е The rule of the law. Закона на правото. Who is the head of the Church of England? Кой е глава на църквата в Англия? The Prime Minister, министър-председателят. The Monarch, монархът. The Pope, папата. The Duke of Edinburgh, дукът на Единбург. Верният отговор е The Monarch, монархът, в случая кралица Елизабет II. Where did the engineers come from in the Middle Ages? Откъде идват инженерите през следните векове? Отговорите, които са дали, са Франция, Германия, Италия или Холандия. Верният отговор е Germany, Германия. What language did the Iron Age people speak? Какъв език са използвали хората от желязната ера? Celtic, келтиски, English, английски, Viking, викингски, Anglo-Saxon, англосаксонски език. What language did the Iron Age people speak? Верният отговор е Celtic, келтски.
Which of these gardens is located in Wales? Кои от тези градини се намират в Уелс? Sissinghurst, Heathcote, градините на Bongdant Garden, Mount Stuart, връх Стюарт. Отговорът е Bodnant Gardens, градините на Bodnant. Where was Florence Nightingale born? Къде е родена Флоренс Найтингейл? Отговорите са Англия, Скотланд, Шотландия, Италия, Франция. Верният отговор е Италия. Which countries are in Great Britain? Кои държави са в Великобритания? Уелс, Northern Ireland, Scotland, Уелс, Северна Ирландия, Шотландия, England, Scotland, Ireland, Англия, Шотландия, Ирландия, England, Wales, Scotland, Англия, Шотландия, Уелс или England, Wales, Scotland, Northern Ireland, Англия, Уелс, Шотландия, Северна Ирландия. Верният отговор за which countries are in Great Britain е England, Wales, Scotland, Англия, Шотландия, Уелс. Who developed important human nature ideas? Кой е разработил важни идеи за човешката природа? Адам Смит, Ричард Аркрейт, Джеймс Уот или Дейвид Хюм? Отговорът е Дейвид Hume. What marked the beginning of the constitutional monarchy? Кое маркира началото на конституционната монархия? The Glorious Revolution, Великата революция. The Magna Carta. The English Civil War, Английската гражданска война. The Restoration, възстановяването. Верният отговор е The Glorious Revolution, Великата революция. Which country's flag is not part of the Union flag? Знамето на коя страна не е част от обединеният флаг? Това е флагът на Великобритания. Скотланд, Шотландия, Айрланд, Ирландия, Уелс, Ингланд, Англия. Верният отговор е Уелс. Това знаме не е част от британския флаг. When is Boxing Day? Кога е тъй нареченият Boxing Day? The day after Easter, денят след Великден. The day before Christmas Day, денят преди Коледа. The day after Christmas Day, денят след Коледа. The day before Easter, денят преди Великден. Верният отговор е The day after Christmas Day, денят след Коледа. Денят се казва Boxing Day, идва от box, което е кутия. И оттам след Коледа хората си разопаковат подаръците и ги изхвърлят вънка, там където са боклуците. Има много кутии, boxes, и затова е наименованието на денят Boxing Day. What proportion of the population died because of the Black Death? Каква част от населението загива вследствие на черната смърт? 1/5, една пета, 1/3, една трета, 1/4, една четвърт, 1/2, половината. Отговорът е 1/3, една трета. Who won 2 gold medals for running in 2004 Olympic Games? Кой печели 2 златни медала за бягане на Олимпийските игри през 2004 година? Дейм Кели Холмс, Дейм Елен Марк Артър, Кристофър Дин или Джейн Тровил? Верният отговор е Дейм Кели Холмс. Which of these venues is located in Scotland? Кое от следните места се намира в Шотландия? The O2, O2 Arena, The SECC, Wembley Stadium, стадион Уембли, Трокси. Верният отговор е The SECC. Това е Scottish Exhibition and Conference Centre, Шотландски център за изложения и конференции. Who became one of the most popular monarchs in the 16th century? Кой се превръща в един от най-популярните монарси през 16 век? Елизабет I, Елизабет I, Мери I, Мери I, Хенри VIII, Хенри VIII, Хенри VII, Хенри VII. Верният отговор е Елизабет I. How often are
the general elections held. Колко често се провеждат общите избори? Това са изборите за парламент. Every 5 years, всеки 5 години. Every 3 years, всеки 3 години. Every 7 years, всеки 7 години. Every year, всяка година. Верният отговор е every 5 years, всеки 5 години. When did the World War I begin? Кога започва Първата световна война? Отговорите, които са дали като възможни: 1741, 1939, 1918, 1914. Въпроси, които би трябвало да знаете и от българската история, когато сме учили история в училищата. Верният отговор е 1914. Who designed the new St. Paul's Cathedral? Кой е проектирал новата катедрала Свети Павел? Самуел Пепис, Сър Кристофър Уейн, Исак Нютон и сам брат Кингдом Брунел. Това са имената на хората. Верният отговор е Сър Кристофър Уейн. Who was one of the founders of England's naval tradition? Кой е бил един от основателите на английската военноморска традиция? Уилям Шекспир. Уилям Шекспир, Оливер Кромуел, Сър Франсис Дрейк или Кинг Джеймс, крал Джеймс. Верният отговор е Сър Франсис Дрейк. When did the Roman army leave Britain? Кога римската армия напуска Великобритания? AD 630, 630 година след Христос, AD 43, 43 година след Христос, AD 100, 100 година след Христос, AD 410, 410 година след Христос. Верният отговор е AD 410, 410 година след Христос. Where did the ancestors of the first farmers come from? Откъде идват предците на първите фермери? North-West Europe, Северо-Западна Европа. South-East Europe, Юго-Западна Европа. North Europe, Северна Европа. North-East Europe, Северо-Истична Европа. И верният отговор е South-East Europe, Юго-Западна Европа. И така, след като сте изгледали това видео, ви моля да се абонирате за нашия видеоканал и така вие няма да пропускате, когато ние качим нов видеоклип в канала ни. Правим го всяка седмица. Ако вие сте абонирани, няма да пропускате нищо. Така, моля, натиснете бутона Subscribe, който се намира долу под видеото и ще станете наши абонати.